Чували ли сте за склеротерапия при ултразвуков контрол? Метод за лечение на разширени вени. Ако не сте, това е защото малко специалисти по света работят с този метод. И един от тях днес е наш гост на кафе, израелският съдов хирург доктор Галили. Преди да го поканя при нас, вижте малко повече в следващото видео. Варикоза или разширени вени е заболяване, от което страда огромен процент от населението по света. Освен до естетични проблеми, нелекуването му може да доведе и до много сериозни последици и дори до инвалидност. Причината за разширените вени е отпускането на венозните клапи, които се грижат кръвта да се движи само в посока към сърцето. Вследствие на това увреждане, част от кръвта се връща обратно по вените към долните крайници. Така съдовете, а резултатите могат да са болезнени за пациентите. Едно време единственият познат метод за лечение на разширени вени беше чрез оперативна намеса, която обаче може да бъде много болезнена и не до край ефективна. Революция в методите за отстраняване на заболяването прави испанският лекар доктор Хуан Кабрера през 1955 година. Неговият метод склеротерапия под ултразвук е усъвършенстван в САЩ и Израел, а България е сред държавите в света, където този метод на лечение се прилага с огромен успех. Заслуга за това има и израелският съдов специалист доктор Яир Галили, който вече 7 година лекува българските пациенти именно чрез този метод. Доктор Галили е завеждащ на клиниката по венозни заболявания в института МОР в Тел Авив. Завършил е медицина и съдова хирургия в Израел, а методът склеротерапия под ултразвуков контрол усвоява по време на 2-годишна специализация в САЩ. Той е и един от малкото лекари в света, който ползва ултразвука не само за диагностика, а и за контрол на въвеждането на лекарство в вената, което повишава ефективността на лечението и свежда до минимум страничните ефекти. Лечението е мини-инвазивно, без анестезия, без болничен престой и с над 95% успеваемост. Още за революционния метод склеротерапия под ултразвуков контрол ще разберем от самия доктор Галили сега на кафе. Ето ни вече с доктор Галили. Здравей, добре дошъл на кафе. Цветан Пеневски ще превежда за нас. Доктор Галили, първо с една благодарност. Предполагам от безкрайно много български пациенти, на които сте помогнали 7 години. Вече идвате в България да помагате на пациенти, да помагате на ваши колеги да усвоят метода. Така че наистина поздравление за това. Много масов проблем се оказват разширените вени и мога да кажа, за съжаление, не само козметичен, въпреки че кадрите, които видяхме, изглеждат ужасяващо. Това е сериозен, тежък здравословен проблем, който разбрах, че ако не се лекува, може да доведе и до много тежки последици. Лечението, за което ще поговорим сега, е метод, който не се практикува от много специалисти по света. Какви са били до сега методите, които са се използвали при разширени вени? И сравнявайки с този метод, какви са неговите плюсове? Традиционният метод е операция. Вече слагате упойка, а то си е болезнено. Хирурга обаче не може да види вената, когато е под кожата, защото хирурзите не използват ултразвук, когато оперират. И в много случаи те не лекуват целия проблем, а само част от него. Това с операцията не е ли устарял метод? Използва ли се още? Вижте, още се използва, защото повечето хирурзи не използват ултразвук в болниците. Те се използват скалпелите. Какво значи? Изваждат болната вена или по някакъв начин я унищожават или някакъв участък от нея? Принципът на операцията е да локализирате проблематичната вена, правите разрези в кожата и през тези разрези вие я изтегляте навън. Да, точно така е, съгласен съм.
Проблема обаче е, че, както казах, при много оперативни намеси, понякога доста съществена част от вената все още се остава в кръка, дори и след операцията. Да. Добре, друг метод, освен този оперативния, преди да стигнем до вашия метод, има ли? Значи имате операция от една страна и вече леченията с минимална инвазивност. Метода, който аз използвам, е с минимална инвазивна намеса. И освен това е един от най-ефикасните. Какво правя аз? Чрез ултразвук локализирам точната точка в вената, която дава дефект и вече с 2-3 игли, които се вкарват вътре, вкарвам вътре вещество, което постепенно започва да елиминира проблемния... Добре, не може ли без... проблемната зона на вена? Тези кадри, които видяхме преди мъничко, то е видима проблемната вена. Трябва ли да се гледа с ултразвук? Не може ли направо да се инжектира в тази проблемна зона? Не съществува ли и това като метод? Не, вижте, тези, които се виждат с просто око, тези вени са само върха на айсберга. За да можете вие ефикасно да излекувате зоната, вие трябва да използвате ултразвук, за да видите каква е скритата част от вената. Точно това показват, само да кажа колегите в момента на кадри от ултразвука и как се следи, но да, слушам. Освен това, при всеки пациент анатомията на вените е различна. Така че трябва да се нагаждам към всеки отделен случай, да преценя при този пациент къде трябва да се поставят иглите. Да не говорим, че вече имате различна концентрация и различен обем вещества, които вкарвам във вената. С други думи, няма някакъв стандартен протокол. И е необходим изключително опитен лекар обаче, за да прилага такова лечение. Добре. Аз вече имам повече от 40 000 подобни процедури зад гърба си. Може ли тази вена, която е видима, която е променила вида си, която ние, хората без медицинско образование, диагностицираме веднага като разширена вена, може ли да е края на проблема? Проблема да тръгва от друго място, където още не виждаме разширен съд? Това, което виждаме с просто око, наистина са само резултатите. А вече проблемите са вътрешните, са скрити. Какво причинява подобни проблеми? Обикновено това е наследственост. Генетиката си е генетика. А понякога има някои неща, които усложняват проблема, да речем, много дълго време прекарано прав на крака. Ако, да речем, при жените имате много раждания. Но и мъже страдат от разширени вени. Знае ли се какъв е процента на успеваемост на този метод? Има ли статистика? Много близо до 100% е успеваемостта. Защо? Защото аз всичко мога да видя, когато използвам ултразвук. Всяка скрита вена и вече да мога да преценя и да се намеся. Това е много сериозно, много близо до 100%. Добре, за какви случаи е подходящ метода? Кога дава най-големи успехи и резултати? Повечето от случаите с проблеми с вените, това е недостатъчност на вената.
Тук не става дума за основната система. Това рядко се случва. Общо взето това са повърхностните мрежи. Обикновено там се появяват проблемите с разширените вени, така че почти всеки пациент, който има подобен проблем, може да бъде лекуван с моя метод. Дори пациенти, които преди това са имали неуспешни операции или им е бил прилаган някакъв друг метод, да речем лазерна терапия, радиочастотна терапия или лепило дори понякога. Тъй като 7 години вече работите в България, имате доста пациенти, намерихме някои от тях, застанаха пред камерата ни и сега ще чуем какво ще кажат за това лечение. Проблема с разширените ми вени е наследствен. Баща ми, светла му памет, имаше такъв проблем и по-късно се появи при мен. И с течение на времето проблемът ставаше все по-сериозен. Имайки предвид и моята натовареност, като актьор по 4 часа репетиции в театъра, почти без да седнеш. След това различни задачки, понякога снимки, вечерта представление и така нататък. Краката ми отичаха и вените ми ставаха все по-големи. След двете раждания леко започнаха вените да удебеляват, съответно да увисват и се стигна до едно непоносимо положение, в смисъл не болка, просто трудно се ходи, лятото е много тежко, получава се посиняване и така. Първо имаше само козметичен ефект, който постепенно се задълбочи. Започнаха едни леки оттоци по краката. Аз съм работил в клиники с съдова хирургия и докато не ми беше познат метода на доктор Галили, само това беше алтернативата – оперативно лечение. Беше извършена една манипулация. След тази манипулация веднага усетих подобрение. Вената ми започна да се изглажда. Последва след известно време втора манипулация и след още една година трета и последна манипулация. Сега съм много доволен, защото тази тежест от краката изчезна. Вените почти се изчезнаха също. Аз лично бих казала, че по-щадяща процедура на организма няма. Значи няма такова нещо, което след 5 минути ставаш и си отиваш. Сега, вярно, терапия е за организма. В рамките на 3 до 5 дни след това се усеща някакво дърпане на вената, което е благодарение на този склерозант, който я затваря. Но това в последствие отшумява, но човек не прекъсва трудовия процес и абсолютно всички навици, които има. След манипулацията аз на другия ден си бях на работа. Избягват се усложненията и възможните усложнения от обща и венозна анестезия или от спинална анестезия. Няма нужда от дълъг възстановителен период. И не на последно място избягват се грубите цикатрикси от оперативната намеса. Навлизането на тези технологии, защото техниката е супер напред в момента, просто трябва да ги разбира човек и най-вече да си обръщаме внимание на здравето. Това, че аз бях на 32 години и виждам някакви петна, не ми правеше впечатление. В последствие, с годините, това нещо нараства. Много по-лесно е, когато един млад човек се опита да приключи с проблема. Доктор Галили, тъй като тук видяхме пациенти с много доволни от резултатите, с успешни операции, всъщност не намерихме такъв, който да каже, че при него имало проблем, усложнения. Какви могат да са усложненията? Какви са рисковете? Някакъв риск съществува, но той е минимален. Свързано е и с някакви други лечебни процедури, ако се прилагат. Понякога има болка, която естествено, като приложите крем, най-често си отива. Понякога може временно да се промени и цвета на кожата, но това също отшумява. Много рядко понякога се случва усложнение,
като тромбоза, но наистина е много рядко. Специално този метод е изключително безопасен, много по-безопасен, когато се прави естествено от опитни лекари. А противопоказания, хора, при които не може да се направи? Дежурното противопоказание е бременност, го знам. Друго? Ако при мен дойде пациент с сериозен проблем, венозен, но се оплаква поради някакви други проблеми с тялото, физиологията, например. Ако имате сериозно подуване и на двата крака, плюс проблеми с вените, в такива случаи аз правя анамнеза и ако реша, че това подуване не е от вените, а да речем проблеми с сърцето, тогава вече аз съм честен с пациентите си и им казвам какво трябва да направят. Разбрах. Сега искам да поканим при нас една дама. Елизабет, заповядай. Това е Елизабет Димитрова, която има проблем с вените. Искам да покажем. Заповядай до нас. Само първо да си поговорим. След това един преглед да покажем как се случва всъщност диагностицирането на проблема. Ето тук има и апаратурата. Но първо аз, като голям специалист, ще ти снема анамнеза. Кажи ми от кога имаш този проблем, Елизабет? 5-6 години. 5-6 години. Имаш ли някой в рода си? Чухме доктор Галили да казва, че много често е наследствен проблем. Наследствен е проблема. Така ли? Майка ми и баща ми общо взето имат по-голям проблем като цяло. С какво усещаш повече? Болка или тежест? Болка и тежест. Болка и тежест в повечето случаи от продължително стоене или седене. Така ли? На място и да седиш без да се движиш пак е? Защото циркулацията на кръвта слиза надолу повече към глезените и съответно се получава отичане на краката в повечето случаи и болка. На единия или на двата крака? Или то май по-често беше на единия? По-често е на единия, да. Основно на десния. Основно на десния, добре. А лятото проблем ли ти е? Чувала съм, че горещините са Горещините са най-големият проблем, защото се получава едно подуване и отичане на краката, съответно на крайниците, и се получава до момента нещо правила ли си? Опитвала ли си? Ходя на всяка година на изследвания като цяло на Доплер, въпросния, който ще направи прегледа и доктор Галили в момента. Само с мазила, да, и съответно в повечето случаи зимата с стегнат чорап. Да. Специално, специфичните, които са. Доктор Галили, добре се справих, нали? Друго нещо трябва ли ви като информация? Според мен имате много добър потенциал да станете лекар. Оставяме във вашите ръце да направим този преглед. Иска ми се да ни разказвате обаче всичко, какво виждаме. Разбира се. Това сме го сложили, защото разбрах, че трябва да стоиш на по-високо, Елизабет. Така. Цветане, ти ми превеждаш всичко, което разказва доктор Галили. Далече ли си ти? Това да го преместим ли малко по-натам, доктор Галили? Виждам какъв е проблема. Да, и аз го виждам. Ето това, нали? Да. Виждате, че има изпъкнали вени тук. Да. Но трябва да се разбира, че това са само отделни зони, които в повечето случаи идват поради една и съща причина. Произходът е един и същ. Вече с ултразвука локализирам проблематичната вена. Можете много ясно да я видите на монитора. Да. Тази черна зона, която се вижда при ултразвука, ето сега много по-добре се вижда, по-голяма е. Да. Ето вижте тук. Сега, за да се демонстрира, че тази вена не работи добре, и за да го посоча това и на пациента, използвам доплерова функция. Ако се промени цвета от червено в синьо, когато натисна тук,
Не се мърдайте, моля. Това означава, че там е произхода на проблема. Да. Ето вижте къде е синьото, червеното. С други думи, пределно ясно е, че ето там е проблема. И за да го лекувам, ще избера две места, за да вкарам игли. И за няколко секунди. Чакай сега, първо тук в началото на проблема. So this is the beginning of the problem, the origin. Okay. Да, точно. А защо още едно място? И всичко надолу проистича от проблема горе. And why do you need two needles? Понякога и една може да се използва. При всеки пациент е различно. И когато инжектирам, аз мога и да усетя какво е съпротивлението и да реша дали да оставя двете игли или само с една да мина. Да. Така. Има и друг критерий, когато преглеждате вените. Когато видя, че има голяма вълна, ето като тази, шума, това означава, че тази вена също е проблематична. Когато имате хубава, добра вена, е много къса вълната. Ето като тук. Да. Така че много е прост процеса, много е ясен. Много е прост, когато специалист... Разбира се. Абсолютно всичко в живота е на същия принцип. Дайте ми само, колеги, Десислава, да си изтрия малко салфетки и да продължим да си говорим. Сега ще разбереш какво се прави в твоя случай, Десислава. Така. Добре, диагностицира се проблема с Доплер по този начин, по който сега видяхме. Тук, естествено, в студио, при нашите условия, не можем да покажем как... Върнете се обратно, сам Десислава, ела да чуеш при нас. Естествено, че не можем да демонстрираме това инжектиране на това склерозиращо вещество. Избирате местата, вследствие на този преглед, в които трябва да се инжектира. Разбрах обаче, че се инжектира вещество под формата на пяна. Защо пяна? Преди не... мисля, че съм чувала за течност или... Материалът така или иначе е течен. Но аз съм преминал към пенообразно вещество. Защо? За да увелича контактните зони на течността с стената на вената. Така че мога да използвам по-малко количество вещество със същия ефект. Добре, влизат в вената. Ще задавам лаишки въпроси, съжалявам, но за да разберем. Влиза тази пяна, това вещество в вената в една точка. Какво се случва там, запушвайки вената? Къде отива тази кръв? Колко време остава това вещество там? Какво става? Тази вена така или иначе не функционира, защото тя работи в обратната посока на правилната. И за това тя не ни трябва. Много хора, хиляди хора си вадят оперативно вените, за да ги използват при байпаси, коронарни артерии, когато трябва да се оперират, ако са добри стените им, естествено. Просто защото те не са жизненно необходими. И когато инжектирам пяната, стават две неща. Първо, вената веднага се стяга и след това започва един постепенен процес. Нещо като възпалителен процес вътре в вената. За да се причини склерозиране. Може да питаш всичко, което ти е интересно, ако нещо се сещаш, разбира се. Добре, склерозира се тази вена, тя остава в тялото обаче. Какво се случва с нея? Изсъхва, свива се. Тук видяхме при нея, че са разширени, набъбнали вените. Първо, материала след няколко часа се изхвърля от тялото. Няколко часа е достатъчно само да остане във вената? Да, разбира се.
Вие нямате нужда да остава по-дълго този материал там. Но първата реакция на вътрешната стена на вената е достатъчна, за да причини склерозирането. И вече има механизми на тялото, които през следващите няколко седмици, месеци бавно елиминират вената като такава. Добре, работата на тази вена, все пак тя е имала някаква функция. Организма е създадена, защото има нужда от нея. Кой е поема? Какво се случва? Не нарушава ли още целият кръвоток в организма? Всичко, което е една стройна система, кръвоносната? Както вече казах по-рано, тези повърхностни вени нямат кой знае каква функция. И не е толкова нужно да ги запазим, особено когато не функционират както трябва. Следователно, ако те дадат малфункция, поради лошата им функция от силата на гравитацията, кръвта вместо да отива нагоре, тя отива надолу. И те правят обратното на това, което трябва. И затова хората усещат тежест, болка. Понякога се получава вече и възпаление, рани могат да се получат. Ние имаме достатъчно добри вени в краката си. Ние нямаме нужда повече от тях. Особено след като вече сме излекували или премахнали тази болна вена. Че човек е генетично обременен, както е при нея. Справяйки се с проблемната вена, няма ли веднага да има някакъв рецидив в съседната вена, да се случи с нея същото? Най-често, при повече от 90% от хората, това лечение е достатъчно. И вече в бъдеще няма проблеми. Но имате и все пак 2-3%, когато може някоя друга вена да стане проблемна, но обикновено в доста по-лека степен, отколкото предишната вена. Да не говорим, че ако се хване този проблем, ние пък можем и тези вени да ги излекуваме по същия начин. При нея, пак ти казвам, ако нещо искаш да питаш, сега е момента, защото приключваме. При нея колко процедури трябва да се направят от това, което набързо видяхте сега в преглед? Така, добре. Сега не мога да обещая на нито един пациент, че една процедура е достатъчна, но при някои пациенти мога да кажа, вижте, една може би ще стигне, но други казвам, вижте, ще трябва повече. За дамата може би една процедура ще е достатъчна. Ти мислила ли си за такъв вариант? Мислила си. Мисля и разучавах. Дори исках декември месец да отида при доктор Галили, но ще го направя при всички положения. Аз, доколкото знам, подходящото време за подобни процедури е със студените месеци, нали? Не е много подходящо лятото да се прави или няма такова ограничение? Няма никакво значение. Много ви благодаря, доктор Галили. Успех желая. Благодаря ви. Успехи на теб. Всичко ще мине по най-добрия начин. Ние продължаваме веднага след рекламата. Знаете, че днес Доналд Тръмп става американски президент официално. Много ще си говорим за това след мъничко.